كريم عظيم عليم حليم حكيم متين منا رحمن فتاح غفار توام رزاق شهيد. Не е само и бъдет да каже Аллаху Акбар, да отиде на намаз. Не е само и бъдет да губее. Не е само и бъдет да дава садака. Не е само и бъдет да отиде на хадж. И бъдете всяко нещо, което Аллах го обича. Някога някой вика, а то отгоре. Сега, ако по то отгоре разбираме този, който командва всичко, няма проблем. Но ако определяме на Аллах Таала място, не е право. لطيف خبير سميع بصير جلي راقب مجيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعليه وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب قد اتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الاحاديث رب زدني علما وفهما ووفقني بالصالحين واحفظني من السلاسل والأرجال والأنكار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. محترم مسلمانлар, първо да благодарим на Аллах субхана ва тааля, че одреди да сме тази вечер заедно в един от неговите домове. Няма по-прекрасно за един човек да влезне в дома на Аллах субхана ва тааля, защото ние казваме джамия, но ако погледнем в дълбокия смисъл, ние се намираме като гости на Аллах тааля. Се намираме в неговите домове. Един от неговите домове. И тази вечер моята лекция искам да я свържа с начините, по които шейтана влияе върху човешката личност. Всичките казваме «Аузу билляхи мине шейтани раджим». Ще се стремя да кажем някои такива неща, които да остане в съзнанието на всички присъстващи. Някои неща, които се запомня лесно. След това може да се предава и от поколение на поколение, защото ние не нужда да знаем как влияе този враг на човека. Първо, преди да бъде създаден човека, Аллаху Тааля беше създал мелайкета и преди да бъде шейтан, проклето да Аллаху Тааля, той беше на уважение и кланяше мелайкета между небесата и земите. Говорим за шейтана. Когато Аллаху Тааля създаде Адем алейхиссалам, първия човек, и нареди на мелайкета да му направи сежде, мелайкета се поклониха, изпълниха заповедта на Аллаху Тааля и направиха сежде. Когато дойде време шейтана също да изпълни тази Аллахова заповед, той каза, аз съм създаден от огън, а огъна иска да каже по-нависоко отколкото пръста и аз няма да се подчиня. Един вид няма да уважи Адем алейхиссалам. Но преди още да се стигне до това положение, когато още Адем алейхиссалам беше като кух създаден от кал, шейтана минаваше около него и вика, ех да ми се падне да го командвам. Ако ми се падне да го командвам, ще го командвам. Но ако се падне да му командва, аз няма да му се подчинявам. Още тогава един вид шейтана си избра неговата присъда. Впоследствие, когато той не се подчини на Аллаховата заповед,
Аллаху Таала го изгони завинаги от неговата милост и то само защото не направи едно сежде. От тогава шайтана обаче се закле да лъже Адем алейхиссалам, първият човек и първата жена Хазрет Хава, сел да може да ги отклони от пътя на Аллах субхана ва тааля. Адем алейхиссалам, първият човек, беше създаден в дженнета и желанието на всеки един от нас е също да се върне в дженнета. Но когато шайтана беше изгонен от това нещо, неговите цели, неговата подготовка беше да накара Адем алейхиссалам да сбърка. Аллах Таала даде на Адем алейхиссалам всички неща в дженнета, обаче му каза: я Адем, няма да ядеш само от този плод. А шайтана използва това нещо и казва на Адем алейхиссалам, на Хазрет Хава: знаете ли защо Аллах Таала не ви дава да ядете от този плод? Защото ако ядете от него, няма да умирате и ще живеете вечно. Те ядоха от този забранен плод, заради това нещо Аллах Таала ги изгони от дженнета, слезнаха на дунята, създадоха поколение, но остана ние да казваме «Аузу билляхи мине шайтани раджим», с цел да се предпазваме именно от този проклет шайтан. «Аузу билляхи мине шайтани раджим» означава: «Я Рабби, аз търся скривалище при тебе от измамата на проклетия шайтан». Или «Гуша се, свивам се, търся ти да ме предпазиш от този проклет шайтан». Той е невидим, за нашите очи е невидим, но съществува и неговата цел е именно да може да заблуди нас, да извършиме някакъв гюнах, някакво престъпление, за да може да бъдеме негови последователи за джехенема. Защото за шайтана е задължение ваджиб да се отчае, че той завинаги ще бъде в джехенема. За мусулманна обаче Аллах Таала казва: «Бисмилляхи атакнету мир рахметиллях, ей мой раб, ей мой кум, не си отсичай или не губи надеждата в мене, защото Аллах Таала е милостив». Аллах Таала, както в ясно време може да даде дъжд, така и дъжд може да даде слънце. Иска да каже, както имаме моменти на трудности и стигаме едва и не до отчаяние, което е забранено за мусулманина, а за шайтана задължение да се отчая, защото той ще пребивава вечно от джехенема. И затова, когато ние се придържаме към Аллах Таала и казваме «Аузу билляхи мине шайтани раджим» и търсиме именно неговата подкрепа, Аллах Таала ни пази. Главната цел на шайтана да може да заземе най-важната крепост в човека, а именно това е неговото сърце. Когато влезне шайтана вътре в сърцето на човека, и когато го превземе, тъй като Хазрет Пейгамбер се нам казва, в тялото има едно парче месо, ако това парче месо е здраво, цялото тяло е здраво, ако това парче месо е болно, цялото тяло е болно. Тук не се разглежда физическата страна на болестта, а се разглежда моралната болест, която може да нанесе шайтана. Именно да отклони човека да не казва «Ля иляха илляллах» или да не казва «Аузу билляхи мине шайтани раджим». Когато човека каже «Аузу билляхи мине шайтани раджим», това означава, пак ще повториме, «Я Рабби, търся, гуша се, скриме, предпазиме от измамата на проклетия шайтан». И след това идваме на «Бисмилляхи». «Бисмилляхи рахмани рахим», това, което ние всички го казваме, и когато казваме «Бисмилляхи», означава, че ние почваме с името на Аллаха да вършиме определена работа и то, която е халял. Работа, която е халял и я почнем с «Бисмилляхи», дали ще се кланем, качваме на колата, дали ще идеме в гората, дали ще идеме на строителството, кой където работи, само да е халял и да каже «Бисмилляхи», човека прави и бъде. Не е само и бъде да каже «Аллаху Акбер», да отиде на намаз. Не е само ибадет да говее, не е само ибадет да дава садака, не е само ибадет да отиде на хадж. Ибадет е всяко нещо, което Аллах го обича, ибадет. Всяко нещо, което Аллах го обича, ибадет. Един човек, един, да кажем, момиче или момче, да гледа неговия родител с обич в лицето е ибадет. Да гледа
детето или момичето, неговия баща и неговата майка с обич е и бъдет. Отделно неговите родители са дженецки врати за своите деца. Това означава, че това са дженецки врати, които са отворени и давала я възможност, когато детето обича своите родители, да бъдат отворени за него дженецките врати. И когато на някой един родител му се изгуби, означава, че той за него една дженецка врата се е затворила. Когато умре и другия родител, означава за него, че две дженецки врати се затворили. Ще свържеме темата с влиянието на шейтана в сферите на човешкия живот. Тъй като сферите на човешкия живот са изключително много, но и неговите капани са изключително много, и той се страни под всякаква форма да може да прелъже човека, да го направи негов последовател за джехенема. Измежду нас се говори така често, вика, я не се хванем от и шейтан ме излага. И той така го казва човека с една такава лекота и усмивка, едва не нещо кой знае какво. Обаче на съдния ден, когато отидеме, и Аллах Таала ни попита, къде не е бъдета на масо руж, за кято уважение, това, което говоря между родители, между нас и така нататък. И ние ще кажем, я рабеляна мин, шейтана ме излага, затова не го бех, затова не кланех на мас. Затова, примерно, не бях на хаджилък, затова извърших зина, кражба, дискотека и така нататък. Деяк. И когато Аллах Таала попита шейтана, верно ли, шейтанът ще каже, я рабелалямин, ти изпрати пейгамбери, пратеници, изпрати Коран, изпрати учени хора, ходжи, които да ги науча как да живее. И те ги видяха, знаменно видяха, хората видяха пратениците. Ние не сме. Обаче преди нас сахабетата видяха. След това виждаме Аллах Таала изпрати Корана и той го има сега във всяка една къща, във всеки един дом. Този Коран са думи на Аллах Субханаху ва Тааля. Това е нещо, което е най-уваженото, което се намира между небесата и земите. Нема нещо по-уважено от Корана, защото Коран е онова нещо, което застава между Аллах и Хазрет Пейгамбер Есенан. Защо? Защото това са неговите думи. И когато некой хване Корана в ръцете, означава, че той е фанал думите, словата на Аллаха. И когато той ги държи словата на Аллаха, означава, че той никога няма да бъде подведен, никога няма да бъде засрамен, никога няма да бъде унижен, винаги ще бъде издигнат, винаги ще бъде на почет и уважение, винаги ще бъде украса на масата, която е седнал, винаги ще бъде украса в групата, където работи, ще бъде украсата на обществото и ще бъде от тези хора, които ще показва какво е влиянието на Корана върху човешката душа. Еузу билляхи минаш шайтанир раджим, изказвайки човека, първо той моли за подкрепа Аллаху Тааля, след това веднага след него идва бисмиллях, това, което говориме. Бисмиллях не е само когато имаме някакъв зор, някаква трудна работа, искаме да речем бисмиллях, Аллаху Тааля, за да ни отреди да не е лека работа. Не. Когато свикнем да казваме бисмиллях и рахмани рахим и станем от леглото, ставайки с бисмиллях, преди това шейтана ни е вързал три възела. Ставайки с бисмиллях, единият възел се развързва. Взимайки абдес, се развързва втория възел, казва Хазрет Пейгамбер Алейхиссалям. И когато кажем Аллаху Екбер и застанем да кланяме намаз, тогава се развързва и третия възел. Човека през деня му е лесно. Човека през деня му нафака и берекет. Защо? Защото слънцето изгрява между двата рога на шейтана и когато човека кланя сабаха, човека, шейтана стои далече от него. Особено и човека, ако взема да учи 11 пъти кулхува Аллах. След саба, като клане, много удобно така,
Дори, примерно, ако някъде бърза, запали колата, учи в колата. Тогава, когато вървиш с абдес и вършиш някаква работа, работата ти върви с изключително голям берекет, с изключително желание така към нея и Аллаху Теаля ти предпазва всичко това, което ти ще го направиш от влиянието на шейтан. Защото шейтан ни накара да напсуваме, примерно, където работиме, независимо къде какво правиме. Можем да загубим част от берекета заради псовнята, която изговаряме. Или, примерно, използваме някои нецензурирани думи, които също влияят на берекета на факата. Да тръгнем до туалетна, да кажем бисмилляхи, означава, че Аллаху Теаля създава перде между нас и шейтана, и шейтана не може да ни наблюдава, когато сме в туалетната. Виждаме, не дей си мислиме с една дума е. Какво толкова? Но не е когато сме вътре, а е още когато сме отвънка. Най-малко на 2-3 крачки или като тръгнем да кажем от леглото, Аллаху Теаля ни предпазва. Ер-Рахман и Ер-Рахим, това, което казвам, бисмилляхи Рахман и Рахим, това са две имена на Аллаху Теаля, които проистича от корена на неговата милост. Това означава, че когато кажем бисмилляхи Рахман и Рахим, казва Хазрит Пейгамбер алейхиссалям, вашата работа ще бъде завършена и ще има добър край. Нещо, което е много важно, да е завършена и да има добър край. След това, с това име Ер-Рахман, Аллаху Теаля се задължава да дава препитание на всяко негово творение. Без да има значение кой каква религия изпълнява, кой какви гюнаси върши, кой какви севапи прави и така нататък. Аллаху Теаля се задължава и виждаме, по някой път ние викаме, е, той какво прави, пък каква нафака има. Казваха зрите пейгамбер алейхиссалям, Аллаху Теаля дава нафака и на този, който обича, или дава богатство на този, който обича и на този, който не обича. Обаче имана дава само на този, който обича. Следователно, ние не трябва да изпадаме в едно такова двоумение, защо е кой си има повече прехрана или така нататък. Аллаху Теаля дава на всеки толкова, колкото е преценил, за да може да опази човешката личност, за да може да спечели неговия дженет. Ер-Рахим обаче, Аллаху Теаля отделя вярващите за дженета, невярващите за дженет. И Аллаху Теаля казва, търсете си друг Аллах. Значи, когато беше ти на дунята, не се подчиняваше на мене, казва Аллаху Теаля, сега търсете друг, който да ви дава. Казахме аменту билляхи. Това са основите на вярата, което означава аменту билляхи, аз вярвам в Аллаха. Ве мелекети в неговите мелекета, ве ктуби в неговите китаби, книги, ве расулихи в неговите пратеници, ве леял милиахири, вярваме в съдния ден. Вебил кадери хайрихи вешеррихи мин Аллахи Теаля. Вярвам, че хубаво и лошо от Аллаха. Беасу беадел маути. Вярвам в живота след смъртта. За мусулманина е много важно да вярва в живота след смъртта. Някой казва, я умръл, какво ще да правя с мен. Да, обаче не идваме на този свят без да бъдем питани. Идваме на този свят без да сме избрали какъв пол да бъдем. Без да избираме нашите родители, без да избираме място, където ще се родим. Значи, тази сила, която е сътворила всичките тези процеси, които ставая с нас, ще дойде един такъв момент, че да застанем именно пред тази сила, подготвени или неподготвени. Аллаху Теаля изпрати пратениците, за да може да направи така, че ние да бъдем подготвени за срещата със създателя на 18 000 светове. Със Аллаху Теаля. Към аузу билляхи мине шейтани враджим, почваме да говорим вече за аменту билляхи, което означава аз вярвам в Аллаха. Сега обаче
Има доказателства от Коран и Керим, всеки знае кул хуа Аллаху ахад, което Хазрит Пейгамбер алейхи салям беше попитан, казва: я Расул Аллах, какво представлява вашия Аллах? От злато ли, от сребро ли, от сребро ли, от какво е? И Аллаху Таала му изпрати кул хуа Аллах, което се казва: кажи о Мухаммед, Аллах е един, Аллаху Самед, че Аллаху Таала не се нуждае от това, което е сътворил. А всичко това, което го създал, се нуждае от Аллаху Таала. Лем я лида, лем я лед, лем я кулла вукуфуен ахад. Аллаху Таала не е роден, не ражда и нема равен на него. Аллаху Таала не е роден, не ражда и нема равен на него. Сега често си задаваме въпроса, както и това, тъй като от качествата на Аллаху Таала първо са фаати затие, това са личните качества, които първото е вуджуд, че Аллаху Таала съществува и ако той не съществуваше, то друго нищо нямаше да има. Защото Аллаху Таала казва: аз бях една много голяма и скрита хазна. Нямаше на кой да се окажа, за да знае моята сила и големина. Затова създадо световете, за да им се окажа. Да, обаче Аллаху Таала има друго едно качество, което се казва кадем, което означава, че Аллаху Таала нема начало, когато да е почнал. След това има друго едно качество, което се казва бека, нема край, когато да свърши. И да можем да намерим едно такова по-така достъпно обяснение до нашия мозък, за да може по някой път да не изпадаме в колебание. Хазрет Пейгамбер алейхиссалям, тези, които се движеха с него, се казват сахабета. Обаче тези, които дойдоха след сахабет, се казват табиини. По времето на табиините имаше едно малко момченце, което се казваше Номан ибни Сабит. Номан ибни Сабит. Който беше, да не говорим точно как стигаме до тук, защото това време почти ще ни вземе лекцията. Ще се спреме точно на случката, защото по негово време, когато той е бил горе-долу, може би като тия деца тук, които ги гледам и много им се радвам, и на всички вас, през това време имал един човек, който бил силно невяра, са ги казвали дехри, такива хора. И той бил един от тези, които до такава степен успял да овладее една такава наука, да доказва, че Дунята не е единствен, че Дунята нема единствен създател. Значи на Дунята нема единствен създател и тя нема творец. Има хора, които, както виждаме, през всяко едно време, има хора, които успее той да овладее, овладел някой от хората. И той решил да спори с нашите ходжи, за да може да докаже, че Дунята нема единствен създател и че нема творец. Това е един вид, според неговото доказателство, няма да има и съден ден. Защо? Защото след като Дунята е вечна и нема създател, тогава според неговото обяснение нема да има съден ден. И тогава неговия ходжа, който е бил на имама Зан, когато е бил той още като дете, през това време усилено се говори, че ще има среща с този дехри, който учи, че Дунята нема единствен създател. И той се плаши да не би някой от мусюлманите да потегля я по този неверник. Лега лоджата на имам Азан да спи и сънува едно дърво с едни зелени клони. Оттам идва една свиня, почва да яде тази зеленина и остава един вид само стъблото. През това време оттам идва едно малко лъвче, разкъсва тази свиня и запазва това, което е останало. Този ходжа не може да намери спокойствие за този сън. Какво иска да каже този сън? Пристига този негов ученик, имам Азан, на сутринта при него, гледа, че
ложи тази тъжен, омърлушен. Вика, какво те притеснява? Вика, притесняваме, че този дехри, този неверник, ще вземе да поизлъже някой от нашите мусулмани и затова, вика, не знам какво ще стане на това голямо събрание. Защото той предизвиква много народ да дойде там да го слуша, за да докаже един вид, че това, което твърди, че дунята няма единствен създател и няма творец, да покаже, че е истина. И когато вече народа с любопитство да види кой какво ще каже и кой е прав от всички тези хора, и когато застава този дехри отпред на трибуната и казва, кой ще излезе сега срещу мен? Кой? И тогава това малко момченце, не се споменава за някаква възраст, може би около 12-15 годишно, казва аз. Той казва, ти да излезнеш срещу мен, аз иска да кажа, очаквам някой възрастен вожел с човека с бяла брада. Той казва, говори, а тебе не те интересува кой е застанал срещу теб. И този дехри казва, добре, почва неговите въпроси. Вие казвате, мусулманите иска да каже, че Аллаху Теаля няма начало, когато да е почнал. Как ще го обясните? Иска да каже, вие казвате, че вашия Аллах няма начало, когато да е почнал. Как ще го обясниш? Имам Азам казва на този човек, вика, ти умееш ли да броиш до 10? Вика, да, иска да каже. Как ме намираш ти? Вика, тогава брой 10, 9, стига вече 3, 2, 1 и спира. Имам Азам му казва, добре, а преди един ста, вика, какво има? Вика, няма нищо. Иска да каже, знам аз, няма нищо, вика. Имам Азам му казва, добре, значи преди единицата няма нищо, символично иска да каже това, ако, примерно, преди единицата няма нищо, а как тогава преди Аллаху Теаля ще има нещо? Една единица, преди нея няма нищо. Колкото и нули да слагаме преди нея, тя си единица. Това, което говориме после, че Аллаху Теаля, вече не виждаме палко, след единицата слагаме цифри, нули и каквото иде, също няма да има край, че Аллаху Теаля е без начало и без край. Този дехри замълчава обаче, не му харесва отговора на това момче и казва, вие казвате, иска да кажем мусулманите, че Аллах е навсякъде. Как да го разбирам това нещо? Имам Азам казва, донесете едно котле с млеко, доноша и пита, вика, в това котле има ли, вика, масло? Вика, да. Вика, а маслото, вика, къде е? Вика, навсякъде, отговаря този неверник. Тогава имам Зам казва, е как, вика, в млекото ще има масло и то ще бъде навсякъде, а Аллаху Теаля с неговото величие, с неговото знание, с неговата сила не може да бъде навсякъде. И казва, ти претендираш, че искаш да видиш нашия Аллах. Ти можеш ли да видиш, казва, маслото в млекото? Вика, не мога. Е, ти не можеш да видиш, вика, маслото в млекото. Как да видиш, вика, тогава Аллаху Теаля? Ако върнем на друго, всеки един от нас носи душа. Никой не може да рече, аз нямам душа. Дори малки деца, всеки казва, аз имам душа. Обаче никой не отхвърля да каже, аз нямам душа, но никой не я вижда. Защото тялото и душата заедно живее, но не се вижда. Рибата живее във водата, тя не я вижда. Тя не вижда водата. Камо ли да видим ние този творец, който е създал тези 18 000 светове и ние където и да отидеме ползваме въздух, не може да кажем аз съм на планината и за мен няма да има въздух. Не, Аллах Таала отредил с това, което казваме Ар-Рахман. Дава и въздуха, дава и водата, дава и прехраната. Независимо от човека кой къде отива. Той обаче не спира своите въпроси неверника и казва, добре, що ме така? Къде гледа, казва Аллах, момента? Имам Азам казва, донесете една свещ. Донася една свещ, слага свеща, пала. Къде, вика, гледа свеща? Защото неверника казва, вие казвате, че Аллах с една дума гледа.
Всеки един човек или ще гледа наляво, надясно, напред, назад, нагоре, надолу, къде гледа ви вашия брат тогава? Когато Павел е свеща и казва, свеща къде гледа тогава? Замълчава пак този неверник и мама Зам казва, тя една свещ, казва, може да огрява навсякъде и да гледа, а Лало Таля, който е маза нур, чиста светлина, то трябва ли, казва, да има някаква посока, където трябва да гледа? Преведем иска да каже на този това, което говорим за свеща, а за величието на Лало Таля, той пак замълчава неверника и после казва, добре, аз искам тогава да задам следващия въпрос. Какво прави Аллах в момента? Имам Азам казва, дали ти можеш да дойдеш на моето място, сега както с една дума сме тук, да си разменим местата. Неверника отива, застава, ще викаме, седнало долу. Имам Азам сяда на неговото место, ще викаме, на трибуната и казва... Това върши Аллах Таала, казва. Свали тебе, защото ти не вярваш в Неговото единство и издигна мене, защото аз вярвам в Неговото единство и величие. Виждаме какви неща ставаят. Затова, когато говорим за исляма, означава да си познаваме религията, за да може да си я пазиме. И когато некой иска някъде да не подхлъзне, ние да можем да успеем да се задържиме. Защото, пак ще се обърнем за някои хора, които не вярвая в нищо, и казвая, един казва на един оджа, оджа вика, аз ще повярвам в Аллаха, обаче ако го видя. Ама и вие казвате, вика, че шейтана ще бъде в огъня, ама огън, огън гори ли? Огън, огън гори ли? След това вика, ако на мене си ми е съдбата такава, иска да каже аз да не вярвам, какво означава всичко това? Тогава този учен взима една буца пръс, фърля така по-силно, го ударя в главата. Той човека ме залита вече, изпитва силна болка и отива при съдята. Оплаква се на съдята и казва, виж, вика, вашия човек с една дума, ме удари. Съдята привиква този човек, ти каза, верно ли удари този човек? Вика, да. Вика, защо? Защото, вика, той ми зададе три въпроса, а аз на трите въпроса му отговори само с един отговор. Вика, какви бяха въпросите? Каза, първият въпрос му беше, че ако видя Аллах, ще повярвам. И тъй като казва, че той ви се оплаква, че има болка, ние ако видиме с една дума болката, която наистина го боли, ще повярваме. Ама ние не можем да видим болката, която иска да каже, той изпитва. И наистина, ако гледаме някой, примерно тук му правят операция на гърдите, на сърцето и така нататък, ние болката не можем да видим. А да се чувстваме, да. Ама да видиме каква представлява, като фигура и така нататък, ние не можем да го видим това нещо. След това съдията пита, добре ли, вика, какъв ти, вика, защо друго, вика, защо те удари пак? Вика, ами, първо искам да кажа малко такова, че ученият човек вече отговаря на съдията. С една дума удар му отговорих на трите въпроса. Първо, че ние не можем да видим болката и второ, когато той попита, че огън, огън гори ли, човекът е създаден от пръс. Когато казва, аз го ударих с, иска да каже, по-силно пръс, защо той изпита болка? Иска да каже, пръс не би трябвало да изпита болка. На друго място се споменава, че един задава един такъв въпрос и другия му удря един шамар. Виждаме и това от пръс, ръката от пръс и бузата от пръс. Обаче виждаме разликата в болката. Или, примерно, ако му нанесе удар с юмрук. Естествено, че има значение. Защо? Защото влияе и изпитва болка човека, който е получил този удар. Това означава един вид, че както пръста
е по-силна от човека, макар че едното е пръс и другото е пръс, така и огъня в Джахенема 70 пъти по-силен от този, на който ние се топлим сега. И на третия въпрос, който казва, че съдбата може да ми е такава, ученият човек казва на съдята, ами вика, може съдбата да може такава, вика аз да го удрям или да го ударя, и така завършва. Сега, когато говорим за Аллаху Тааля, първо, че ако ние стигнем до една такава степен на споменаване на Неговото име, то означава, че ние ще изпитаме една такава наслада и една такава тръпка в сърцето, което не може да бъде равно с нищо друго. Защото Аллаху Тааля притежава едни такива качества, което е в Кулхува Аллах, което се казва един единствен. Нема равен, нема подобен. А ако съществуваше и друг Аллах, то между тях щеше да настъпи борба за власт. Кой да командва Вселената, кой да командва хората, кой да вземе водите, кой да вземе небесата. Другото му халлеветун или хавадис е едно от качествата на Аллаху Тааля, че той не прилича на неговите творения. Как да си обясниме, че Аллах не прилича на неговите творения? Как да си го обясниме? Ами, човекът е направил това шишенце, по нищо не прилича на него. Говорим за човека. Човекът е направил тази машинка, по нищо не прилича на нея. Човекът е направил тази книга, не прилича. Направила камерата, построила джамията, построила дом, параход, самолет. Какви ли неща човека е направил, но въпреки всичко той не прилича на това, което е направил. Аз ще кажем, веществото апарат е снимал. Да, той е снимал. Той е снимал само някакъв миг от човешкия живот. Но тази снимка нито може да говори, нито може да обяснява и само за миг от човешкия живот определя къде е мястото, възрастта и така нататък. Това нещо е един вид показва величието на Аллаху Тааля и неговото единство. Че Аллаху Тааля говори, но не с уста като нас. Аллаху Тааля нема, ще викаме, такива качества, като странни места и така нататък. Аллаху Тааля не се нуждае от ядене, не се нуждае от пиене, не се нуждае от облекло и не спи. Аллаху Тааля не притежава тези качества. Ако Аллаху Тааля притежаваше тези качества или едно от това, Аллаху Тааля не се и измаря. Докато ние виждаме каквото и да вършим с лекота, в даден момент се измаря. Мисля, че Ибрахим алейхиссалям казва, я Рабби, ти измаряш ли се? Аллаху Тааля му казва, я Ибрахим, вземи това фенерче и го държи в ръката. И когато го подържал, в даден момент го изпуска и когато го изпуска, то се чупи. Ибрахим алейхиссалям заспал. Вика, я Ибрахим, ако аз вика заспивах, Вселената щеше ли да съществува в този порядък? Виждаме човека колко, викаме, технологиите са напреде, но въпреки всичко става катастрофи между колите, между самолетите, параходите, влаковете. Защо? Защото човека не е съвършено творение. Аллаху Тааля обаче е съвършен. Той няма недостатъци. И Аллаху Тааля има и друго едно качество, което се казва Киям Бинефсихи, което означава, че Аллаху Тааля няма определено време. Както ще викаме, ние тогава се раждаме, на толкова години сме, на толкова работа, на толкова работиме, такава диплома в това време иска да каже. Аллаху Тааля няма определена посока, ще викаме, както говорим тук там. Както душата е в цялото тяло, където и да се пипнеме, така и Аллаху Тааля с неговото знание и сила обхваща всичко. Да не навлизаме в другите теми, защото понякога някой вика, а то отгоре. Сега, ако по то отгоре разбираме този, който командва всичко, няма проблем. Но ако определяме на Аллаху Тааля място, не е правилно. Ако кажем Бисмиллях Рахман Рахим Аллах пред мене, я по него, значи ние определяме място на Аллаху Тааля, което не е правилно.
В един рамазански месец, един вожда, който учи децата, решава да ги изведе, така ще вика, малко на разходка. Обаче, когато ги извежда вече на разходка, отгоре един сияещо, ще вика, прекрасен облак, така да го кажем, и казва, коларъм си взе и втара хиляла тин. Понеже било Рамазан, всички тръпе, и оджите, и учениците тръпе. И този облак отгоре казва, е, мой кулове, разрешено ви е вие един вид вече да си разговеете. Ученият човек, който е бил оттам, казва, че килю радан я амелун. Вика, бегай оттам, ей, проклет шейтанин. И докато, шо викаме, човека разсъждава, ученият човек, пред него идва шейтана и казва, ти откъде ме разбра, че съм шейтан? Иска да каже, защо не прие, че това Аллах ти го казва отгоре, да разговеете и това. Ти казва, откъде разбра. Ученият човек казва така. Първо, когато изучавах наука, в тази наука аз знам, че Аллах Таала не има определено място. Да определя място на Аллах Таала. Ти имаш, казва, твоето място е отгоре. След това казва, това, което учих като наука, че Аллах Таала не прилича на неговите творения, на това, което е създал. И третото казва нещо, че Аллах Таала първо иска да каже, че е един единствен, нема определено место, нема определен свят, нема гласа да му пристига от определена посока. Аз говоря, но мога глас идва от определена посока. Но Аллах Таала, когато говори, неговия глас пристига от неопределена посока. Другото нещо, което казва човека, пак учения човек, ние знаеме, с науката, която съм учил, казва Лоджита, че Аллах Таала няма да се покаже ние да го видиме. Значи ние няма да видим Аллах Субхана ва Тааля тук на този свят. Но този, който бъде в дженета, и то в петъчния ден, ще вижда Аллах Таала. Най-големата награда за човека не е само да влезне в дженета, а най-големата наслада, че ще види Аллах Таала, казват учените хора, от дженета, не да определя на пак място на Аллах Таала. Всеки петък. Това е най-големата наслада за човека. Затова този алимин учен човек казва, ние знаем, че Аллах Таала няма да се покаже тук. Затова казва, ти не можеш да ме излъжеш. Учен Юсуд е фъках и миле и киурош. Другото казва, когато учех аз фъках наука, тя казва, че ние имаме право да разговеяме, ако вече до такава степен сме ослабнали, че можем да припаднем. Казва, при нас няма тази трудност, затова ние не можем да бъдем повлияни от това да разговаряме. Затова казва, аз те разбрах, че ти си шейтан. Но тук ще има едно нещо по-лошо, защото ще дойде време да излезе деджала. Да излезе един човек с едно око, което ще лъже хората. Първо ще казва, че е учен човек, после ще казва, че е пратеник, после ще казва, аз съм Аллах. Аллах да пази. Това ще бъде най-големото фитне, което не е излизало на земното кълбо от Адем алейхи салям до Киямет вакът. Той ще има изключително завладяваща сила. Той ще направи така, че някой човек, неговите родители са починали и двамата, и той каже, аз ще ти повярвам на тебе, ама ако ми покажеш моите родители да ги видят, тъй като те са починали. Тогава казва, във вид на шейтани се появява и неговата майка и неговия баща и казва, ей, синко. Прафа казва, повярвай му. Представяме ли си нашите родители на някой са починали, да кажем, преди 20-30 години и така нататък. И се появи този наш родител и казва, синко или щерко, той е прав, повярвай му. Този деджал ще носи с него огън и вода. Ще носи с него един вид дженет и дженем. Затова Хазрит Пейгамбер се наказва, пийте огъня, но не пийте водата. Защото при него всичко ще бъде обратно.
Този деджал ще повлече много народ със себе си. Особено женското съсловие са по-емоционални, по-любопитни, по-давидашови, викаме какво представлява. А дай да погледам. И това любопитство, което е повече вродено в тях, ще има една такава възможност, че да тръгне и повече жени. Затова Хазрит Пейгамбър Асан казва, когато дойде това време, заключвайте, шувикаме близките, майка, баща, тета, дъщеря, шувикаме, ако трябва с железни синджири, само и само да се предпазим от измамата на този деджал. Аллаху Тааля изпраща на всеки един човек изпитание, на всеки един народ изпитание. И когато ние силно вярваме в Аллаху Тааля и не се поддаваме на манипулациите на шайтана, означава, че ние ще бъдем негови истински раби, ще бъдем негови истински приятели и ще бъдем обитатели на неговия прекрасен джендет. До каква степен трябва да бъдем и как трябва да бъдем отдадени на Аллаху Тааля? Нещо много важно, нещо, което човека е така устроен, че обикновено разчита, вика, я имам човек във властта, я имам познат доктор, ети къде си, аз имам познат, ети къде си. Нема страшно, той ще ми помогне. Един богаташ, искам да споделя един друг пример, който може да ни повлияе по какъв начин един вид ние можем да печелим задоволството на Аллаху Тааля. Разказва се за един богат човек, който отива на аджилък. Обаче, когато отива на аджилък, губи едно много скъпо колие на неговата дъщеря. Айде, дечица, ако обичате там да не говорите, по-добре ке стане. Айде да така, ако обичате. Този богаташ отива на хаджилък, губи или изгубил едно скъпо колие на неговата дъщеря и почва да го търси от човек на човек. Казва да не си намирал колие, да не си намирал колие. И в даден момент среща човека на един ергенин. Беден. И пита, казва, да си намирал, вика, едно колие. Вика, да, какво е колието? И богаташа описва, човека на такова колие, с толкова маниста, така разположени, така нататък. И този младеж разбира, че наистина това е колието, което богаташа търси. И казва, това ли е? Казва, това е. Богаташа остава доволен и изважда някакви пари да даде на този беден младеж. Обаче той казва, аз не искам, вика, нищо от тебе. Ние ако сега, сега е паднал. Обаче той вика, аз не искам, вика, нищо от тебе, аз искам от Аллаха. И си заминава, без да поглежда ни назад, ни това, ни това. Идва време да се прибира този младеж от аджилък. Обаче пътува с кораб, по вода, става корабокрушение. Той се спасява някаква дъска, отива на някакъв остров и гледа там на джамия. Този младеж отива от джамията, почва да си кланя намаз, отваря Корана и почва да чете Корана. Хората, които са били на този остров, те са мусулмани, разбира се, казват, ти си могъл да четеш Коран? Вика, да, мога, вика. А вика, ще научи ли нашите деца да четат Коран? Вика, да, разбира се. И почва да учи децата да четат Коран. Минава се известно време и те гледат този, що е престигнал, що викаме в техната джамия на този остров, гледа го, той пише. Елиф, Бе, Те, пише части от Корана и така нататък. И те му казват, пак тези хора там, абе ти си казва, мога ли да пишеш? Вика, да, мога. А вика, ще научи ли нашите деца да пишат? Вика, разбира се. И почва да ги учи да пишат. Обаче се минава време, шовите на хората вече се привързват към този младеж. И му казват, вика, тук има едно момиче, вика, хубаво, сираче, дали ще се оженя, вика, за него? Вика, ще се оженя. И се женят. Обаче виждаме в началото вече голямата любов, както си е. Вървят заедно, ще викаме, жената и мъжа, те са вече мъж и жена.
И по едно време тя му казва така, вика, виж какво се е, виж, вика, това колие, което съм го сложила тук на гушата. Моя баща беше на хаджилък и го е изгубил. Обаче някакъв беден младеж го е намерил и му го е върнал. И когато баща ми е пожелал да му даде някакви пари за един вид за благодарност, че му е върнал колието, младежа е казал, вика, аз не искам от тебе, искам от Аллах, и си е тръгнал. И моя баща се молеше винаги аз да се оженя за такъв справедлив младеж, като този, който е върнал колието на моя баща. И аз казва, не успях да се въздържа и казах, този младеж е аз. Да направим изводи, какво би станало, ако той беше взимал парите и какво е станало след като не е взимал парите и казал, аз разчитам на Аллах. Първо, той ако беше взимал парите, можеше някъде да попадне на място, където да не е на този остров, където да се срещне с тези мусюлмани. Можеше и да умрял, можеше да попадне на место с проблеми. Но заради това, което казва той, аз разчитам на Аллаха, виж, да видим или да размишляваме как Аллах Тааля подреди на този младеж живота с тази дъска от този кораб, да отида на този остров, да учи тези деца на Коран. Казваха зрит пейгамбера и салам, хайру комменте аллемел Коране ве аллемеву. Най-добрият от вас е този, който учи Коран, учи и другите на него. Най-добрият. Хайру комменте аллемел Коране ве аллемеву. Най-добрият от вас е този, който изучава Корана, учи и другите на него. Значи, заради това, че той казва, аз искам от Аллаха, Аллах Тааля го отрежда да бъде най-добрите. Да учи хората на словата на Аллах. Това означава първо, че той поддържа Корана и на него майка му и баща му на съдния ден ще има я корона, венец и дрехи от светлина, които ще сияят по-силно от слънцето на тази дуня. Второ, той почва да учи тези деца да пише я. Казва, мастилото на това дете, което учи да пише Елиф БТС Джим, когато се тегли на съдния ден, то ще бъде по-тежко от кръвта на шехити на обрам на фронта. Толкова е важно един човек да се учи да пише. Другото, което е, Аллах Тааля приема дуата на този родител. Казва, Я Рабби, одреди моята дъщеря да се ожени за такъв справедлив младеж, като този, който е върнал колието на моята дъщеря. И Аллах Тааля отрежда тези двама да се съберат. Защото Аллах Тааля казва, Каля Рабби кумуд уни есте джиблекум. Искайте, искайте от мене, за да ви дам. Искайте. Аллах Тааля иска. Да искаме. Аллах Тааля в някои места се споменава, че той спуска неговата милост на първото небе, втората или третата третинка на нощта и казва, ей, мой раб, искай от мене, за да ти дам. Не само искай. Искай, за да ти дам. Затова има хора, които знаят това време, а то не е трудно да се разбере, от Ахшама до Суфур, разделяме нощта на три, втората или третата третинка, може да правим и балет. Може да правим дуа. Може да кланяме допълнителен намаз. Като дуата не изисква абдес, говорим, ако не кланяме намаз. В леглото сме, обаче се събуждаме по некоя време през нощта, дали ще идеме навън, или сме се събудили от проблеми най-различни. Било в службата, където работиме, било в обществото, където живееме, било в семейни проблеми, всеки си има своите проблеми. И той казва, ей, мой Аллах, аз се нуждая от твоята помощ.
моля те, мой Аллах, изпълни ми желанието, дали било за здраве, дали било за напъстие, дали да викаме да съберем, ще викаме семейството, как се е разчукало едно налево, едно надесно. Молиме се на Аллаху Тааля и Аллаху Тааля изпълнява. Но има моменти, когато ние, на нас ни се иска, щом се молиме на Аллаху Тааля, веднага да ни даде. Да, обаче, когато Аллаху Тааля обича един човек, човека казва Я Рабби, Я Рабби, си споменава нуждата. Мелайката после казва Я Рабби, Я Рабби, не му изпълнявай бързо дуата, за да се моли по-дълго време, защото той ни издава приятна меризма и този човек е приятен за нас. Ето, ние искаме да, ама мелайката правят другата дуа. И виждаме един човек, когато спечели нещо с много труд, с много молба към Аллаху Тааля, неговата наслада е изключително голема. Другото, което казва, дуата е най-силното оръжие на човека, на мусулманина. Дуата е нур, светлина, която изпълва небесата. Дуата е онова нещо, което излиза от човешката уста. На някои места се споменава вид на зелено пиле. И кръжи в небесата и Аллаху Тааля казва, ей пиле, спри да кръжиш. Казва, Я Рабби аль-Алямин, нема да спра, докато не приемеш дуата на ети кой си, който е станал причина, за да излезна от неговата уста. Виждаме каква наслада Аллаху Тааля дава за мусулманина. Само той да може да свикне, да търси от него. И след това казва, дуата нема да отиде на мястото си, докато човека не изучи салават шериф на хазрит пейгамбер алейхиссалям. Било то Аллахумме салли, било Аллахумме барик и така нататък. А ние знаем Аллахумме салли, Аллахумме барик. Друго още. Будни сме, не може да заспиме. Търси некой и вика, я, та такова успокоително, та половинка, та цялото така. Прави зикир на Аллаху Тааля, прави зикир на Аллаху Тааля. Хем ще си в ибадет, хем ще си близко до Аллаха, хем ще те предпази от шайтана, хем ще ти даде това, което искаш, хем ще ти издигне степените в дженет. Защо? Защото сърцето се нуждае от зикира, споменаването на Аллаху Тааля, за да се успокои. Онова нещо, което може да стабилизира човешката психика, когато се чувства неуравновесен, това е тогава, когато той се отдаде на Аллаху Тааля. Иначе тези хапчета може да го накара човека да нема сила да работи, да нема сила, ще викаме, да иска да свърши някаква работа. Но когато той прави, сиха, май не мога да заспа. Нищо бе, какво още има, няма да заспиваш. Имам Азан в продължение на 40 години клане Яцуто и Сабаво седи на дес. Яцуто и Сабаво седи на дес. И една сутрин той поне си останал в джамията и пристига му езина и имам Азан се обръща към него и му казва, какво става, вика, защо пристигаш? Вика Сабахе, вика не дей да казваш на хората, иска да каже, да не мине като пофално. И казва неговия муезин, и докато казва той беше жив, аз това нещо на никой не го спомени. Но след като напусна този свят, аз казах един вид, какво правеше той. Когато свикнем да бъдем в зикир, тъй като казва както желязото го фаща ръждата, когато престоява, така и сърцето, когато не прави зикир, то е един вид. Става така, че човека, когато извърши гюнах, той забива една черна точка в своето сърце. След това друг гюнах напсува, излъжи, открадне, като вече ние. Той отдумваме трети, втори, пети, тата, другия. Всеки един гюнах, който ние го извършваме, забиваме една черна точка в нашето сърце. Тази черна точка е една, две, когато стават много, те един вид капсулират това сърце и го правят черно. Тогава през това сърце или през това сърце почва да минава черна кръв. Вследствие на тези черни точки, които ги е забил, след това, вследствие на тези, на тази черна кръв, почва да се появява черни мисли в главата. И затова викаме, ама то е злобен, ама много сме злобни. Ми злобни сме, естествено, че сме злобни. То няма как да не сме злобни. Защо? Защото ако ние с зикира към Аллаху Тааля успеем да почистиме сърцето, да нема тези черни точки, а да блести и да сияе.
Защото казва Хазрет Пейгамбър алейхиссалам, Аллаху Тааля на съдния ден няма да гледа вашите лица и няма да гледа вашите тела, а ще гледа вашите сърца и вашите дела. Аллаху Тааля на съдния ден няма да гледа вашите лица, няма да гледа и вашите тела, а ще гледа във вашите дела и вашите сърца. А ако бъдем така устремени, желаяки да спечелим задоволството на Аллах Субхана ва Тааля, тогава ние наистина ще бъдем от тези, които Аллах Тааля ще ни призове и ще каже «Федхули фи ибади!» Ей, вие вярващи, тези, които се подчинихте на моята заповед, влезнете в дженета ми. Тези, които са стигнали до такава степен, «Федхули фи ибади!» Тези, които са стигнали до такава степен, че да са негови бъдечи, и след това ще каже «Ведхули дженети, влезни в дженета ми». Влезни в дженета ми, е мой раб. Влезни при моите раби, при моите кулове, където запазиха своите души и стигнаха до степен нардия. Тъй като часа горе-долу свърши, Аллах да бъде доволен от всички вас, Аллах да отреди наистина да бъдем от неговите приятели, защото тези, които са приятелите на Аллаху Тааля, ще ядат на неговата суфра в неговия дженет. А Аллаху Тааля е приготвил дженета за неговите истински раби. Нека да му правим и бъдет, нека да, спира, да не спираме. Защото трудностите са онези, които ни давая възможност още повече се приближаваме към него. Запитан Хазрет Али ради Аллаху Анху, казва белята, ние шуйкаме, Аллах ми даде беля, Аллах ми даде беля. Казва Хазрет Али, когато белята те един вид още повече те привърза към Аллаху Тааля, знае, че тя е добро за тебе. Затова дали ще бъдем болни, дали ще бъдем по-бедни, дали ще имаме някакви други проблеми, нека силно да се придържаме към желанието да спечелим задоволството на Аллаху Тааля и да бъдем от тези негови раби, които ще бъдем поканени да живеем вечно в неговия дженет, където няма да има разболяване, няма да има остаряване, няма да умира, няма да има умиране, няма да има завист, няма да има злоба, няма да има подлост, а ще живеем в вечно щастие, място, където само човека нещо да го пожелае и Аллах Тааля му го дава, да бъдем от тези, които всеки петък ще виждаме ликата на Аллах Субхана Тааля. Аллах да бъде доволен от всички, Аллах да приеме това, което присъстваме тук, и Аллах да, бъде, да ни удели да бъдем заедно. И в джанета, и на този свят. Садъка Аллах.